Уважаеми народни представители, господин министър, аз изслушах, тъй като аз ще говоря след като ми дойде реда по тези въпроси, по нашите предложения, но сега няма как да остана безразличен към това, което казахте и как мотивирахте това отхвърляне на това предложение, въпреки че то не трябваше да го мотивирате вие, ами народното представителство по някакъв начин, което гласува да си каже мнението по този въпрос. Господин министър, аз съм убеден, че държавата не трябва да пречи на тези, които могат да се оправят сами и да помага на тези, които не могат. Една държава е силна, когато помага на всички онези, които не могат да се оправят сами. Сега младите хора са в една особена група. Вие много добре знаете защо е нашето предложение обвързано с работата. Всички аргументи, които вие приложихте към това наше предложение за подпомагането на второ и трето дете, мога да ги приложа към всяка една социална помощ, която се отпуща и е записана в кодекс и в Закона за семейните помощи за деца и в Закон за социалното подпомагане, цялостния закон. Така че не приемам вашите аргументи, въпреки че ги разбирам какво ми казвате и бих могъл, пак ви казвам, с тези аргументи да отхвърлим всяко едно от предложенията в социалната сфера за подпомагане на който и да било. Та няма ли дискриминация в това, че не всички български деца получават по 40 лева, не получават така наречените детски добавки? Вие сега ще ми отговорите, че това е подпомагане и то се дава под условия, защото имат някакъв доход. Но това българите не го разбират и това също е дискриминация. Може би по доход. Може би също може да се приложи и за всички останали помощи, които са обвързани с подоходен критерий. Така че аргументи за отхвърляне на едно предложение може да има много, дали са справедливи или не, това е съвсем друг въпрос. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин заместник министър-председател, уважаеми господин министър, уважаеми народни представители. Сега, уважаеми господин Каримански, аз няма да критикувам доклада, защото знам как е писан и напълно приемам, няма да отправям критики, само че в там аз сега не видях никъде къде е отразено, например, отхвърлянето на нашето предложение за тези по член 63, член 63А, член 63Б, които за всяко второ и следващо дете на родители осигурени 24 месеца при раждането по 6500 лева. Няма го, но не искам да споря по въпроса, поне в доклада, с който разполагаме, го няма. И аз сега ще продължа нататък просто да мотивирам нашето предложение, да призва народните представители при възможност да го подкрепят, въпреки че силно се съмнявам, че ще го направят при така определение вече бюджет. Сега предоставят се долу-горе 11 категории помощи, като за всяка една от тях е възприет разграничителен критерий, съобразен с предназначението на конкретната семейна помощ. Част от тези семейни помощи се отпускат на семейства, независимо от техния доход, но за друга част са въведени специфични критерии, съобразно тяхната насоченост или законово определение за съответната година доход на член от семейството. Изключение има за децата с трайни увреждания, сираците и така нататък. Заради ограниченото време аз ще се спра много-много накратко на цялостната политика на БСП за семейството, децата и младите хора, следвана неотлъчно от БСП и парламентарната група през годините. Не за да правя някаква агитация тук, но за да обърна внимание на две неща. Първо, че ние сме последователни в предложенията си и второ, въпреки че имаме много така богата социална част в предизборната програма, която сме предлагали, когато сме се явявали на изборите, ние сме се съобразили с това, че все пак правим актуализация на бюджета и не можем да си позволим цялостната си социална политика да я прикарваме през една актуализация на бюджета. Та ще започна малко с това какво сме предлагали. Започвам с увеличение на еднократната помощ за майки студентки от 2880 на 6500 лева. И тъй като имаше критики, че нямаме разчети, така поне ми беше предадено от Комисията по бюджет и финанси. Аз ще ви казвам и за кого касае и колко струва. Значи това касае 6027 майки, струва 20 милиона лева за цяла година, 5 милиона на
за 3 месечия. Продължавам с еднократната помощ 6500 лева за всяко второ и трето дете на осигурени за минимум 24 месеца назад родители. Струва 60 милиона за година или 15 милиона за 3 месечия. От това ще се възползват родителите на 9230 деца. До навършване на 14 годишна възраст лекарствата безплатни за децата 130 милиона или 32 милиона и половина за 3 месечия. 1 милион и повече деца. Безплатни детски градини 60 милиона за година или 15 милиона за 3 месече, 219 хиляди деца. Семейства с ниски доходи да получават помощ от 300 лева в началото на учебната година, освен за първи клас и за втори, трети и четвърти, струва 30 милиона за 120 хиляди деца. За целия период от 1-12 клас учебниците да са безплатни 50 милиона лева или за 3 месече 12 милиона и половина. И нещо много важно, за неработещи родители не облагаем минимум 500 лева месечно за всяко дете, не навършило 18 години, което ще остава за всяко дете у родителите по 50 лева. Струва 290 милиона лева за година, 72 милиона и половина за 3 месече. Сега аз, тази цялостна политика, която урежда условията и размерите на семейните помощи за деца, която сме предвидели ние в подкрепа на семейството и децата и младите хора, струва общо около 815 милиона лева за година или около 204 милиона за 3 месече. И тук ви казвам, че ние сме се съобразили с това, че все пак е актуализация на бюджета и само за тази политика не можем да искаме 204 милиона с бюджета за едно 3 месече или 800 милиона за цяла година. И не е редно да се прави това с актуализация на бюджета. Затова сме се спрели само на двете неща. И това са, едното аз го споменах, 650 лева за всяко второ и трето дете на осигурение за минимум 24 месеца родители назад. И другото е по 300 лева в началото на учебната година, освен за първи клас, за учениците от втори, трети и четвърти клас. Разбрах, че е отхвърлено предложението от комисията по финанси и бюджет. Мотивите за тези наши предложения явно не са разбрани. Аз само искам да кажа, въпреки че надвиша леко времето и затова се извинявам, но говорим по няколко параграфа, по няколко неща едновременно, затова ще си позволя с минутка най-много да превиша времето. Първо, сериозните размери на бедността и социалното изключване в страната ни, сериозното социално разстояние и гигантските неравенства налагат по някакъв начин да подпомагаме младите семейства. И вторият ми мотив е свързан с демографската катастрофа, защото населението на България се топи и застарява и със всяка измината година броя на живородените деца трайно намалява и това изисква спешни, засилени и конкретни мерки за стимулиране на отговорното родителство. Аз си позволявам да поискам подкрепа за тези наши предложения от народното представителство, въпреки че така подхождаме с разбиране към цялостното устройство на бюджета. Все пак подкрепете ни. Няйте, има обичам така да се правят някакви обвинения, без да се вникне в това, което се казва и което се предлага. Сега, аз ви казвам точно, па вие ще кажете дали се бъркам или не се бъркам, направете, ако искате си записвайте, да може да смятате на момента. Сега, предоставяне на еднократна помощ в размер на 6500 лева за всяко второ и трето дете на осигурени за минимум 24 месеца назад родители. Това касае 9230 деца, втори и трети на работещи родители. Това струва 60 милиона лева за една година. Това струва 15 милиона лева за 3 месеца. Точно и ясно. Семейства с ниски доходи да получават помощ от 300 лева в началото на учебната година, освен за първи клас и за учениците от втори, трети и четвърти клас. Касае 120 хиляди деца, струва 30 милиона, може би малко повече от 30 милиона, 7 милиона и половина на 3 месече. Така че това са точните цифри. Аз отново казвам, нито 7 милиона и половина са много, нито там 15 милиона са много, не са и малко. Не са и малко, когато става въпрос за актуализация на бюджета. Аз затова не искам да спорим за цифрите. Аз искам да говорим принципно за политики.
Но разбира се, че един народен представител няма как да сметне до стотинка нещата, след като ние разполагаме с тези данни от статистиката и по този начин сме направили сметките. И сме ги направили абсолютно коректно, без да подвеждаме когото и да било. Ако някой е направил други сметки, да излезе и да каже, децата не са 9000, ами са 900. Или порядъка сте объркали. Но ако спорим тук за няколко... Излишно е, разбирате ли? Благодаря ви, господин Гьоков. Не мисля, ще да изпадаме въобще в този спор, защото първо е отхвърлено предложението. Второ, сега да си доказваме някакви... Така, вие сте вземали статистиката, сигурно по-добре от мене разполагате с възможност да вземете статистиката, от статистиката по-верни данни от мене, отколкото аз като ровя в информационната система на статистиката, така че няма да споря за разлика от дори от милион или от два, в никакъв случай. Въпросът е, че вие повтаряте това за дискриминацията като някакво извинение. Ами, ако осъдят в Страсбург или в Европейския съд за това, че не плащате на всички български деца по 40 лева, не е ли същото? Там има подоходен критерий. Разбира се, че помощите са свързани с доходите и не трябва да се подпомагат хора, които са... Но това е същия аргумент. Държавата решава, че трябва да стимулира раждаемостта по някакъв начин и поставя условия. Те не са дискриминационни тези условия. Аз не знам кой го пое като мотив това. Добре, нека да подпомагаме тогава всички новородени деца по 6500 лева. Това не е лошо. Въпрос е в бюджета дали ще се справя с тези неща. С подпомагането. Иначе аз отново казах, държавата трябва да не пречи на никой, който може да се оправя сам, да се оправя сам и, не трябва да, и трябва да подпомага на всички, които не могат да се оправят сами. Това трябва да бъде принцип на държавата. Защото в противен случай винаги ще има някаква дискриминация или някой ще усеща дискриминация на гърба си. За това сте прави, господин министър, за това, че за учебници за втори, трети и четвърти клас помощите се изплащат не наведнъж, на два пъти. Така че може единия път да бъде в това три месеца, другия път в следващото. Благодаря ви.